Първото покушение, извършено с изкуствен интелект. Как снайпери се прицели от 2000 км разстояние? Държавата Израел срещу Ислямската република Иран. Директорът на Мосад Йоси Коен срещу бащата на иранската ядрена програма доктор Мохсен Фахризаде. По разкази на очевидци и секретни документи. Спусъкът, който промени войната завинаги. 27 ноември 2020 година, петък след обед, един мъж кара черен Нисан покрай овощните градини недалеч от Техеран. До него съпругата му, отпред и отзад, 5 коли с тежко въоръжени бодигардове. Той е най-охраняваният човек в Иран, но днес той кара сам, както всеки петък, личния автомобил, без бронирани стъкла. Конвоят го следва плътно. Тази сутрин иранските служби бяха получили предупреждение. Поредното, което не е категорично. Каквито са повечето предупреждения, когато става дума за тайна подривна война. Дори синът на мъжа, воден от предчувствие, го беше молил да не излиза от къщи. Но той не послуша никого. Мъжът караше убеден, че нищо няма да се случи. Както всяка седмица и както всеки петък. Както винаги досега. Неговото име е доктор Мохсен Фахризаде, бащата на иранската ядрена програма. Най-ценният научен и човешки актив на Ислямската република. На 2000 км от конвоя, в стая без прозорци, друг мъж гледаше същия път на мониторите. Гледаше го от месеци. Знаеше маршрута на конвоя, знаеше часа, знаеше колата, знаеше скоростта. Мъжът зад волана не подозираше, че пътят, по който кара, води към капан. По-добре планиран и по-оригинално измислен от всички останали капани, от които се беше измъквал досега. Но този път е краят на историята. А тя започва десетилетия по-рано, с 2 момчета, които никога няма да се срещнат. Първото момче е Мохсен Фахризаде, роден в свещения град Ком, някъде около 1958 година. Знае се толкова малко за него, че дори рождената му дата е несигурна. Почти няма снимки, личният му живот е забулен в сенки, така както в сенки ще бъде забулена и неговата работа. Като младеж влиза в Иранската революционна гвардия и когато избухва войната с Ирак през 80-те, отива на фронта. Преживява операция Рамадан, настъпление, в което Иран хвърля живи човешки вълни срещу иракските картечници. Загиват десетки хиляди. Но Фахризаде оцелява. И само година по-късно го канят в нещо ново, в първото тайно ядрено звено на Иран, наречено просто Екип 32. През 90-те вече ръководи група от над 200 учени. Тяхната задача да начертаят пътя към бъдеще, в което Иран ще е могъща ядрена сила. Действителната личност на Фахризаде е засекретена. Толкова дълбоко, че дори собствените му колеги не знаели кой всъщност ги ръководи. Той се грижи да осигури техниката, парите, човешките ресурси, връзките в чужбина. Той е невидимата ръка, свързващото звено в един колосален проект. Години по-късно германското списание Шпигел ще му даде името Опенхаймер на Иран. През 1998 година му поверяват план Амат. Целта – 5 ядрени бойни глави. Той вече е заместник министър на отбраната. Пътува до Северна Корея, за да наблюдава ядрен опит. Среща се с Абдул Кадир Хан, бащата на пакистанската бомба. За западните разузнавания вече няма съмнение кой е този човек. В тази ситуация Израел вече отчаяно събира информация, но най-ценното разузнаване идва от изключително важен човек. Казва се Али Реза Акбари, командир от революционната гвардия, бивш заместник министър на отбраната, за пред света пламенен, непоколебим защитник на режима, но всъщност от 2004 година агент на британското разузнаване. Повече от десетилетие Акбари предава и ядрените и военните тайни на Иран. През април 2008 британците разкриват пред Израел нещо, което преобръща представите им. Дълбоко в планините край Ком Иран строи таен завод за обогатяване на уран. Място на име Фордо.
Информацията за Фордо ни потресе, казва Йони Корен, началник на кабинета на израелския министър на отбраната. Акбари издава имената на над 100 иранци от ядрената програма, но едно име тежи повече от всички останали – Мохсен Фахризаде, човекът, когото Акбари познава лично. Невидимата ръка вече не е толкова невидима. Години по-късно Акбари ще бъде разкрит и ще увисне на въжето, осъден от собствената си държава за шпионаж. Но през 2008 година Израел държи в ръцете си ново доказателство. На вечеря в Йерусалим, в чест на американския президент Джордж Буш, израелският премиер Ехуд Олмерт вади диктофон и казва: „Искам да ви пусна нещо, но ще ви помоля да не говорите за това с никого, дори и с директора на ЦРУ“. От записа звучи глас на фарси. Мъж, който се оплаква, че началниците му искат 5 бойни глави, а не му дават ресурси. Гласът е на Фахризаде, а записът е добит от млад офицер от Мосад. Този офицер е вторият основен герой на тази история. Казва се Йоси Коен. Роден в религиозно семейство в Йерусалим. Интересен факт, защото силно религиозните израелци не са предпочитани от службите, но Йоси е изключение. Той ще стане един от най-добрите офицери на Мосад. По някои данни, един от най-награждаваните. Може би най-награждаваният. И тук историята прави странен паралел. През 1982 година, докато Фахризаде е на Ирано-Иракския фронт, Коен се сражава в редиците на израелската армия в Първата ливанска война. През 1983, когато Фахризаде влиза в секретния екип 32, точно тогава Коен постъпва в Мосад. Двама мъже, две държави врагове. Сходни житейски поврати в рамките на едни и същи 2 години. И една предопределеност, която бавно ги тегли един към друг. Защото след време единият ще оглави иранската ядрена програма, а другият ще стане директор на Мосад. А до тогава името Фахризаде вече ще стои начело на един списък. Списък на хората, които Израел иска да премахне на всяка цена. Мосад знае домашния му адрес, знае телефонния му номер, знае дори номера на паспорта му. Да си ядрен учен в Иран е като да страдаш от нелечима болест. Смъртта е сигурна, не знаеш само деня. Но между информацията и прозореца, в който може да се действа, понякога стои цяла вечност. 2009 година. Операцията е готова. Агенти на Мосад са в Техеран. И тогава, точно преди финалния удар, усещат, че нещо по улиците не е както трябва. Странни движения, възможна засада. Операцията е прекратена. Имаше оперативни причини да отменим операция, която вече беше задействана, споделя в последствие Ехуд Олмерт. Това е първият път, в който Мосад се отдръпва на крачка от целта. Няма да е последният. А Фахризаде продължава да строи, центрофугите се умножават, ядрената програма расте. И тогава, в началото на 2018 година, Мосад прави нещо, което никое разузнаване в света не е правило преди. В една нощ екип от агенти влиза в склад в Техеран и изнася от него архива на иранската ядрена програма. Операцията е лично ръководена от Йоси Коен, директор на Мосад. Името Фахризаде се появява в архивите страница след страница. 3 месеца по-късно, през април 2018, Бенямин Нетаняху излиза пред целия свят. Зад гърба му стотици папки с откраднатите ирански документи. И прави нещо, което не е правил преди никой друг ръководител на държава. Започва да разкрива ядрените секрети на чужда страна, в случая на Ислямската република Иран. We're going to show you Iran's secret nuclear files. 55,000 pages. Another 55,000 files. This is how Dr. Mohsen Fakhrizadeh, head of Project Ahmad, put it. Remember that name, Fakhrizadeh. Запомнете това име, Фахризаде. Бенямин Нетаняху не случайно казва името му пред целия свят. Това е информация, но и предизвестие за смъртна присъда. Седмица по-късно, вследствие на разкритията, Доналд Тръмп изтегля Съединените щати от ядрената сделка с Иран. И така светът научи името на Фахризаде. Той знаеше, че е мишена. И Иран знаеше, че е мишена.
Започна да спи в различни вили всяка нощ. Не казваше на децата си къде ще бъде следващия ден. Охраната му се отруи. Маршрутите му станаха по-непредсказуеми. Конвоят с бронирани коли се увеличи. Тежко въоръжени бодигардове го следваха навсякъде. Старите методи на Мосад вече не работеха. Мотоциклет с убиец, магнитна бомба на вратата на колата, снайперист от съседен покрив. Всички тези методи, които бяха погубили други ирански учени, вече бяха невъзможни. Всеки физически опит за покушение щеше да завърши с престрелка, с мъртви агенти на Мосад на иранска улица, с международен скандал. В централата на Мосад един въпрос започва да витае във въздуха. Ами ако никой не трябва да е там? Дрон? Този вариант е отхвърлен. След като американски дрон уби иранския генерал Касем Сюлеймани месеци по-рано, иранците са особено бдителни към небето. Дронът може да бъде засечен и свален, и мишената изтървана за пореден път. Тогава на млад офицер му хрумва, дистанционно управлявана картечница, скрита на пътя. Проблемът е във физиката. Сигналът между Тел Авив и Техеран минава през сателит. И обратно. Това е едно цяло пътуване в небето и обратно към Земята. Закъснението е около 1,6 от секундата. В нормална стая това е незабележимо. В прицел върху бързо движеща се кола това е цяла вечност. За 1,6 секунди черният Нисан се измества с десетки метри. Никой снайперист в света не може да компенсира тази дупка във времето, освен ако не получи помощ. Решението на самото оръжие да бъде монтирана система с изкуствен интелект. Тя ще изчислява всичко, което човекът от другата страна на сателита не може. Закъснението, отката, скоростта на колата, посоката на вятъра, движението на целта. Снайперистът ще се прицелва, изкуственият интелект ще компенсира. Това не е било правено никога преди. А оръжието? Изборът пада на американската картечница М240C, калибър 7,62. Това е стационарна картечница, монтирана обикновено върху танкове Брадли и Абрамс. Изключително надеждна, поддържа унищожителен огън. Вижте как се представя това оръжие на архивни кадри от войната в Ирак преди 2 десетилетия. Но идеята е едно, изпълнението много по-сложно. Картечница, лента с патрони, насочващи механизми, компютри с изкуствен интелект, камери, сензори, експлозиви, общо тегло 1 тон. 1 тон оборудване, което трябва да влезе в Иран, незабелязано. Как се случва? Сложната машинария е разглобена до болчета и гайки. Нася се тайно в Иран на части. 8 месеца, 20 агенти. Различни пътища всеки път, различни методи всеки път. Никога повторение. Частите влизат в страната по-отделно. Сглобяват се тайно, монтират се в карусерията на син пикап Нисан. Използва се камуфлаж, все едно пикапът превозва дърва. И накрая оръжието е свързано с мощни експлозиви. Защото когато си свърши работата, не трябва да остане нищо. Никакво доказателство. Пълно самоунищожение. Междувременно 20 оперативни агенти следят всяка крачка на Фахризаде. Знаят кога става от сън, знаят с кого се вижда, знаят кой ден от седмицата кара сам. Щяхме да усещаме мириса на афтършейфа му, ако той използваше афтършейф. Това разказва анонимен агент на Мосад на израелския журналист Ронен Бергман. В началото на ноември 2020 година всичко е готово. Оръжието е на мястото си, агентите на позиции, изкуственият интелект калибриран, снайперистът в бункер на 2000 км. Остава само едно – Фахризаде да тръгне. 27 ноември, петък сутринта, иранското разузнаване получава поредният сигнал. Възможно покушение. Точно днес, точно срещу него. Охраната моли Фахризаде да не пътува. Шофьорът му настоява да поеме той волана, но Мохсен Фахризаде не послуша своята охрана. Това признава неговият син Хамед. Той също го е молил да остане у дома. Фахризаде е чувал такива предупреждения десетки пъти. Винаги се оказвало, че няма нищо. А има и друго. Той беше преживял войната. Беше преживял 3 отменени операции, за които дори не подозираше. Беше видял публичното му посочване от Нетаняху, но все още беше жив. Чувстваше се недосегаем.
Той сяда зад волана на черния неброниран Нисан Теана. Той завърта ключа и потегля. Колоната напуска вилата. Не са 8 коли, както обикновено. Само 5. Черният Нисан Теана е втора кола. Маршрутът е към вилата на доктор Фахризаде, в малкото градче Абсарт, на около час източно от Техеран. Пътят е тих, междуградски. До Фахризаде на разстояние 25 см седи съпругата му Сидиге Гасеми. В един момент водещата кола ускорява напред. Стандартна процедура. Да провери вилата преди най-пазеният човек да пристигне. И за секунди черният Нисан остава сам в кадъра. Отстрани на пътя паркиран син пикап. Изглежда повреден. Един човек до него наведен, сякаш сменя гума. Сцена, която никой не би запомнил. Всъщност това е агент на Мосад. Той предава на близо 2000 км разстояние до бункера в Тел Авив, че конвоят наближава. Там снайперист държи пръст на спусък, по-точно на бутон. Пред него монитор. На монитора черният Нисан. Образът е с закъснение от 1,6 секунди. Зад снайпериста командира, до него целият оперативен екип. Никой не диша. И тогава, на пътя в Иран, в кадъра влиза силует на живот. Куче, бездомен далматинец, минава с мързелива походка точно пред пикапа. В стаята израелски офицер продумва: „Внимавай, куче е!“ Снайперистът отвръща тихо: „Не се тревожи, на кучето нищо няма да му се случи.“ Рядък проблясък на човечност в битка с огромен залог, в която понятието милост не съществува. Кучето отминава, снайперистът натиска спусъка. 1 секунда и 6 десети. Това отнема сигнала да стигне до Иран. В тези секунди изкуственият интелект изчислява всичко. Закъснението, скоростта, отката, позицията на тялото на Фахризаде. Три куршума пробиват предното стъкло на черния Нисан. Конвоят рязко спира. Фахризаде успява да отвори вратата. Тежко ранен, но все още жив. Свлича се до колата в отчаян опит да се прикрие. От бункера в Тел Авив се чува кратка заповед към снайпериста: „Използвай целия пълнител. Завърши работата.“ Снайперистът натиска спусъка, изкуственият интелект насочва нова серия куршуми. 13 куршума за секунди. Повечето попадат в целта. Тялото на Фахризаде лежи неподвижно в локва кръв. Съпругата му е непокътната, нито един куршум не я е отдраскал. Не по случайност, а по замисъл. Израелският екип е положил специални усилия за това. И тогава синият пикап, от който е стреляла картечницата, избухва. Оръжието изчезва. Камерите за наблюдение в района са били изключени часове по-рано. Доказателствата унищожени. Бодигардовете тичат в кръг, не знаят откъде е стреляно, не знаят кой е стрелял, не виждат жив човек наоколо. Не виждат никого, защото там няма никой. Съпругата му слиза от колата, сяда на пътя, поставя главата на умиращия и съпруг в скута си. В 18 часа и 17 минути местно време Иранското министерство на отбраната излиза със съобщение: доктор Мохсен Фахризаде е мъртъв. В Иран започва истерия. Властите трябва да обяснят как най-пазеният човек в страната е бил убит посред бял ден на час път от столицата. Първоначалната версия е мотоциклетисти-убийци, после камион-бомба, после цял взвод професионални атентатори, спуснати на иранска земя, с подкрепление от въздуха. Революционната гвардия и Министерство на разузнаването започват взаимно да се обвиняват. И накрая истината излиза. Убийството е извършено от робот. И тук историята взима странен обрат. Години по-късно Тамир Пардо, бивш директор на Мосад, един от хората, поставили името Фахризаде в самото начало в списъка, ще каже нещо неочаквано. Няма съмнение, че ако той беше изчезнал по-рано, убийството му щеше да нанесе по-голяма щета.
Оказва се, че когато най-сетне Мосад успява да достигне в Ахризаде, израелците са закъснели. Той вече е успял да изгради мрежата, вече е обучил поколението след себе си, вече е положил основите, вече не е незаменим какъвто е бил преди години. И въпреки това загубата за иранската ядрена програма е огромна. Тя ще продължи да се развива, но без изключителния организационен и лидерски талант на своя създател. Без човека, в когото израелците виждат най-пряката заплаха за съществуването на тяхната държава. Всъщност неговата смърт е само едно от стъпалата в тайната война между двете държави. Стъпала, които Израел и Иран непрекъснато изкачват, за да стигнат няколко години по-късно до пряка военна конфронтация помежду си. И тази война вече ще е различна. Йоси Коен излиза в пенсия през 2021. Когато го питат как вижда бъдещето на разузнаването и войната, той отговаря с едно изречение: ако ние в Мосад можем да правим повечето от това, което правим без хора, ще го правим. Това не е прогноза. Това е оперативна доктрина. Безпилотни танкове, войници-роботи, изкуствен интелект, който избира мишени, дронове, които взимат решения за стрелба сами. Това вече не е научна фантастика. Това е таз седмично новинарско заглавие. Прагът, който беше прекрачен на онзи тих път край Абсарт в петък следобед, не беше единично покушение. Беше отворена врата, която никога вече няма да бъде затворена. Ако това видео ви харесва, абонирайте се. Скоро следва нова история.